кой е по-добър. И сега всички AMD простаци ще пишат, че AMD са най-великите професори, защото се чувстват като second hand citizens и не искат да имат AMD-та. Аз съм с AMD, не мога да се оплача, защото за стрим снима добро. Да. Ryzen 7, Ryzen 9. И аз съм Intel, с... Само Intel. И аз съм с Intel, винаги съм бил с Intel. А ти си с Intel или с AMD? Това е Intel. Примерно симулатора ми. Е с AMD. AMD, но той ми беше стария енкодинг компютър. Чиповете на AMD са по-добри за енкодинг. А не Intel за гейминг? За гейминг, да, защото по принцип гейминга основно повечето игри се интересуват и работят само на едно ядро. Т.е. тебе ти трябва висок single core performance. Докато за енкодинг, за всякакви такива мултитредед таскове, си трябва да много ядра и добра оптимизация на ядрата. Т.е. за различните задачи използваме различни процесори, но тази новата ID9-ка, мисля, че не е излязло 14900, е толкова мощна, че просто върши работа. Просто, колкото и странно да звучи, ботълнека на този компютър е 4090-ката. Да, трябват ни много по-добри видеокарти в момента. AMD са изравнили изцяло Intel. Окей, добре. Окей. Ето го. Това е вечно болна тема. Single. Окей. Give me a top 10. Опа, това е дали? А не. Top 10 of the current best performing CPUs based on single core performance. Колко трябва да представлява Apple? Той още не е излязъл този процесор. Те го обявиха. И 40 са Apple. Значи, ако трябва да бъда честен, що се касае Single Core Performance, аз тук не виждам нито един AMD чип. Най-доброто AMD на Single Core Performance е Ryzen 975, който е 4300, което е по-слабо от I5-цата на Single Core. В смисъл, дай да говорим реални неща, реални статистики, реални бенчмаркове, а не е фенщина. Излязоха ли, иначе съвсем скоро си излязе. Его моя като, той фаща ли топ 10-а? 4600. Да, той е 8. А те Apple, те са някакви чисто нови работи. Да, M3-то, да. Никой не бях чул, че има дори такива. В смисъл, аз като говоря някакви неща, не си ги вада от гъза. В смисъл, нека да бъдем обективни, искаш ли? Ако си вземеш Ryzen 9, която има по-слаб performance, single core performance от I5-ца, която струва два пъти по-малко, в смисъл за single core task, който трябва да си ретард, Ryzen 9 и i9, но разликата в цената е огромна. Единственото по което са изравнили Intel е цена. Когато тук имаш процесор за $540 и отидеш на процесор за $540, много бързо виждаш, че разликата не е 1-2%. В смисъл, няма нужда да го дискутираме. Просто Ryzen-ите не са направени да имат висок Single Core Performance. Threadripper-а даже, виж Threadripper-а, де беше $6000 CPU, колко е назад вече. А, ти защо е $6000, бе? Е, защото това е Threadripper-а. Просто AMD процесорите са много добри. За рендеринг, за енкодинг, за дизайн, за всичко това са брутални. Никой не го оспорва. Но за игране на игри нищо не бие Intel. В смисъл, по-добре и петица за 500 лева, отколкото Ryzen 9 за 1000. Все пак AMD better. AMD е better за някои неща, така както Intel е better за някои неща. И както Apple са better за някои неща, както Android е better за някои неща, както iPhone е better за някои неща. Това, което трябва да разберете, е, че всяко нещо си има use case. И затова е много важно да знаеш добре какъв ти е use case-а, за да не дадеш повече пари, отколкото трябва, за да си overkill-неш use case.